Айде, тръгнахме пак на разходка. Там ще има хора според мен. Какво има там, бейле? Той не е бе, той е му. Тук има кучета. Една мема. Ето така. Ето това всичкото се изхвърля. Ето. Кажи здравей, Ясмин. Ние напазарувахме, кажи. Кажи, напазарувахме. Я кажи, дойдем. Можеш ли? Не ти се получава, май. И аз си тествам. Дойдохме на местоположението. Ето как смесваме разходката и работата в едно. Децата в пак. А ние имаме градина да чистим, което ни отнема половин час. И пак при децата. Ето тук се играят, ние работим от среща и ги наблюдаваме. Елем, къде сме, бе? Днес ми кащи. Тъй ли? Да. Много лъжиш обаче. Ясмин, къде сме, бе? Сърдиш ли се пак? Що? От тебе. От мене ли? Ти качия ми хубаво. Сандалите ли? Да. Що бе, тате?